Много фирми губят часове в ръчно фактуриране. В това кратко видео ще видите как Plana Solutions автоматизира целия процес чрез договори. А сега Кирил Георгиев показва реалната работа в системата. Договорите в Plana могат да бъдат доста полезна функционалност при автоматично създаване на фактури за определен период. При създаване на договор трябва да посочим следните неща: име на договора, клиент, който със себе си носи част от останалата информация, като ценова листа и фискална позиция. Трябва да посочим и периодът, за който ще се създават тези фактури. В случая ще използваме един месец. Началната дата на договора също трябва да се посочи, която носи със себе си и съответно датата на следваща фактура. Това е важно поле, което посочва кога ще бъде генерирана следващата ни фактура по този конкретен договор. Освен всичко това, в таб периодични фактури трябва да попълним всичките продукти, които да бъдат изписани в всяка една последваща фактура. Разбира се, трябва да посочим количеството, както и цената за нашите продукти. Това е всичко, от което се нуждаем при попълване на нов договор. След като симулирахме създаването на фактурата, можем да видим, че в бутона отгоре за прикачени фактури вече е генерирана една фактура, тъй като датата на следващата фактура е дошла. Също така в таб събития можете да видите всяка една генерирана фактура, кога е била създадена. Ако влезем в фактурата, можете да видите, че цялата информация, която попълнихме в договора, автоматично е генерирана тук. Имаме клиент, имаме и продуктите с количествата и цените им. Това е само една от автоматизациите, които Plana Solutions предлага на своите партньори. Ако искате да намалите ръчната работа във вашия бизнес, ние можем да ви помогнем.